Здравейте, дами и господа, и от моята поредица BG Focus Animation. Днес ще покажа още интересен фокус. Така, добре дошли и нека да започваме. Като фокус ще ни трябва карта, монета и един буркан, който ще вземем монетата. Ще я сложим на тук отгоре. После ще вземем картата, ще я сложим най-отгоре и сега. Внимателно. Така. А отгоре стинката я няма. Така, как стана тъкът, много лесен. Взимате стънка, ето я другата. Залепвате малко тиксо първо на картата, после на капачката, където прилепвате едната стънка. Ето и затваряте. Извинете. Телефонно залепяте, ето. И после затваряте. Ето. После така слагате стънката и като сложите ето така текстото, залепва, както виждате, удряте, както стънката пада, а пък стънката така, както виждате, залепявам така, няма. Така, дами и господа, благодаря, че гледахте този интересен фокус с карти. До нови срещи, очаквайте още много интересни клипчета с много нови фокуси от света. Благодаря, че гледахте.